Здравейте от Персона, Център по естетика. Днес празнуваме Денят на Intraceuticals. И тук при нас е прекрасната Елен Колева, която вече си направи процедурата и блести с прекрасния грим от Джулия Ангелова. Здравей, Елен, ще ни разкажеш ли нещо за терапията? Какво мислиш ти за нея? Как чувстваш кожата си по време и след процедурата? Значи за първи път си направих тази терапия през 2013 година. Бях чувала само, че това е терапията на Мадона, на Виктория Бекъм, на Наоми Кемпбъл. И наистина направих 6 такива процедури, защото хубаво е да се направят повече от една, за да се види дълготрайния ефект, защото този ефект остава във времето. Той е идеален за млада кожа, не че за по-възрастна не е, но за млада е идеален метод за поддръжка, защото може да предотврати по-сериозни намеси след това, като филари и така нататък. Доколкото знам, дори Мадона, винаги когато има някъде концерт по света, има една машина в самолета, заедно с нея пътува и се прави след всеки концерт и се прави по една процедура. Основното, което знам за тази процедура е, че хидратира страхотно, в дълбочина вкарва страшно много витамини. Има някакъв вида ампули, които се вкарват според типа кожа, като на мен ми се прави възможно най-богатата ампула на витамини. Другото хубаво, което е, че зарява лицето, дава една сияйност, един блясък. Има и лек лифтинг ефект, просто повдига, но много леко. И е много добре при раздразнена кожа, дори при по-чувствителност, защото когато една кожа е добре хидратирана, тогава и пъпчици по-малко излизат. И въобще страхотна процедура, какво да кажа. Ето, се радват. Там ми се радват. Изглеждаш чудесно. Би ли я препоръчала на свои приятелки? Какво им казваш ти за процедурата? Бих я препоръчала на всеки, без значение на това възраст. Просто това е един невероятен подарък за кожата. И всяка себе уважаваща се жена трябва да прави такова нещо. Просто защото остави вече външното усещане на кожата. Това, че правиш нещо такова за себе си, в перспектива, те кара да се чувстваш със самочувствие, да се чувстваш добре. И пак казвам, безболезнено е, страхотно усещане, защото кислорода, който усещаш, който се вкарва, дава една свежест, бриз, такъв по-отпред. Много е хубаво, много. Все едно си спал 8 часа. Тоест, ако не си спал и си направиш една такава процедура, изглеждаш все едно си спал 8 часа. Благодаря ти много.